Здравейте, скъпи приятели! За днес съм ви подготвила пълнени чушки с боб. Трябват ни 500 грама сварен боб, като предварително сме си го накиснали от вечерта. След това сме си го сварили. Една глава лук и един стрък прас лук. Запържваме леко лукът и праслука в малко мазнина, след което намачкваме и сварения боб и го добавяме към вече поумекналия лук. На слаб огън по-честичко разбъркваме и добавяме като подправки на вкус черен пипер, джоджен, сол и един дафинов лист. Сухите чушки предварително накисваме в хладка вода за няколко часа, докато омекнат, след което можем да започнем да ги пълним с боба. В подмазнена тавичка аз отдолу ще сложа и още малко дафинов лист, тъй като ми харесва неговия аромат. Започваме да пълним чушките една по една. От 500 грама сварен боб излизат някъде около 10-12 чушки. Подреждаме си ги хубаво в тавичката, ето по този начин, и доливаме с водичката, от която сме използвали за сваряването на боба, и запичаме на предварително загрята фурна за около 20 на минутки. Опитайте рецептата, ако ви допада, може да се абонирате за канала. Благодаря за вниманието.